Приключваме отново президентството. Там всеки момент ще започне срещата на президента Румен Радев с представители на парламентарната група на БСП за България. Припомням ви, че днес президента ще се срещне с представители на всички парламентарни сили за консултации. Уважаеми дами и господа, от ръководството на Българската социалистическа партия, добре дошли в президентската институция. Знаете, че провеждаме консултации преди връчване на третия мандат в последен опит да се формира правителство в рамките на настоящото народно събрание. Знаете, че страната ни е изправена пред кризиса, предизвикателства и наред с положителните статистики, които идват от Брюксел за ръста на индустриалното производство в България, има и редица други предизвикателства. Нямаме дългосрочен договор за доставка на газ, което неминуемо ще повлияе в перспектива върху способностите, възможностите на нашия бизнес, като конкурентоспособности, изобщо да може да произвежда, както и на много български граждани. Очакваме редица решения, които да се случат по важни теми, които пряко касаят живота, здравето на българските граждани и тяхната безопасност. Също така БСП през годините е била неведнъж част от управлението на страната, така и днес, и то с важни ресори. И мисля, че няма нужда изобщо да дискутираме какво означава именно в разгара на кризите страната да остане без работещ парламент. Българските граждани разчитат политиците да влязат в диалог, да има разбирателство, да има компромиси, за да могат да бъдат решавани техните неотложни проблеми. В същото време партиите, дори и вътре в управляващата коалиция, продължават да чертаят разделителни линии. Затова и задачата на политическата партия, която ще получи трети мандат, е наистина много сложна, много предизвикателна, изключително отговорна. Затова е важно да чуем и вашата формула за намиране на изход от политическата криза, как вие виждате и готови ли сте да и с кого да влезете в диалог, с какви приоритети, около каква програма, така че да се формира едно наистина устойчиво управление с ефективност и стратегически хоризонт. Не само да решава кризите, но и да взема важни решения, които касаят и обществено-икономическото развитие и елиминиране на опасността България да остане в периферията на Европа. Така че вашата формула е важна, вашата нагласа за диалог и за коалиране с останалите участници. И това е важен въпрос, дали само в рамките на коалицията, която управлява в момента, или изобщо с всички парламентарно представени групи, така че да имаме наистина ефективно управление със стратегически хоризонт. Добре дошли още веднъж. Важно е да чуем вашите нагласи и готовност да играете активна роля в този процес. Господин президент, напълно разбираме сложната ситуация, в която се намира страната. В последните 6 месеца, като част от правителството и управляващото мнозинство, изпитахме предизвикателствата на няколко кризи на гърба си. Положихме усилия да преведем страната и народа през тежките зимни месеци. Това правителство оставя България финансово стабилна и, както отбелязахте, с рекорден ръст в индустриалното производство от 20%, което ни поставя на първо място в Европейския съюз за пръв път. В изтеклите 6 месеца бяхме социалния стълб на управлението, и с удовлетворение от нашата работа споделяме, че 22 милиарда лева стигнаха до над 5 милиона българи в различна степен подкрепа на домакинства, на млади семейства, на пенсионери и на работници. Казах, че напълно разбираме сложността на ситуацията и декларираме нашата готовност, ако решите третия мандат да бъде връчен на БСП за България, да положим усилия, да проведем разговори с колегите, за да гарантираме работещ парламент и стабилно правителство. За нас основата на тези разговори трябва да бъде програмата, която изработихме само преди седмици.
Продължаваме промяната, БСП за България и Демократична България. Тя е изключително конкретна, много ясно разписана като стъпки, като управленски подход и като законодателство. В тази програма ние заложихме три приоритета. Първо, да продължим да бъдем социалната партия в правителството, която да поставя на първо място социалната политика. И в програмата са разписани мерки в подкрепа на младите семейства, преизчисляване на пенсии, безплатни лекарства и учебници. Това нас не удовлетворява. Вторият ни приоритет, разбира се, е стабилна икономика. В програмата са разписани мерките, с които бъдещо правителство ще подкрепи бизнеса в предстоящите тежки есенни и зимни месеци. И на трето място, за нас безкомпромисната борба с модела на управление на ГЕРБ и на Бойко Борисов трябва да продължи категорично. Ние като партия водим тази борба вече 6-та година и смятаме, че тя трябва да продължи. Защото икономическия растеж, адекватната социална политика могат да бъдат резултат от спирането на кражбите, на течовете, на корупцията в редица сфери от обществения живот. Не бихме преговаряли с ГЕРБ и ДПС. Бихме поставили на масата програмата, която изработихме с приоритетите в нея и бихме разговаряли с партньорите ни от досегашната четворна коалиция. И този, който припознае тази програма, да бъдем заедно, за да я изпълним. Само един въпрос, който мисля, че е важен. Вашето виждане за състава на бъдещ министерски съвет. Изключвате ли политически фигури, ясно изразени, или стоите зад идеята експерти? На първо място смятаме, че премиера трябва да бъде излъчен от Продължаваме промяната. Те са първата политическа сила в една демокрация. Това е редно. Първият да излъчи премиера. На второ място предпочитаме политически пред експертен кабинет, защото това означава ясно носене на политическа отговорност. Чакат ни сериозни изпитания през есента и зимата и не смятаме, че тази политическа отговорност трябва да се размива, скривайки се зад експертен кабинет. Благодаря на медиите. Започна срещата на президента Румен Радев с представители на БСП за България при последния опит за съставяне на правителство преди връчване на третия мандат. Президентът напомни, че сме в криза, има важни решения, които трябва да вземе правителството. Бъдещото правителство няма дългосрочен договор за доставки на газ и още други такива важни решения трябва да се вземат. И той разчита на БСП като активен участник през годините в управлението на страната, да влязат в диалог с политиците, за да бъдат разрешени всички проблеми и да има стабилност в страната, да спокойствие на гражданите. Сложна задача, самият президент каза, че е това и очаква да чуе формулата на БСП и с кого ще се коалират. И ето и отговора. Корнелия Нинова обяви, че те биха приели третия мандат и залагат на програмата, която беше разработена заедно с Продължаваме промяната и Демократична България, в която приоритетите се те остават като социална партия, социален стълб, да има стабилност на икономиката и борба с корупцията и с кражбите. Не биха се коалирали с ГЕРБ и ДПС, няма да водят преговори, ще разчитат на партньорите от четворната коалиция и предпочитат политически, а не експертен кабинет. След срещата ще видим и първите изявления, след разговорите на представителите на БСП за България с президента Румен Радев при днешната консултация.